Пета поредна година все се заричаме с Светослав Николов, че ще представим новото издание на Джобен фестивал преди то да тече и все не успяваме. Причината е просто, нещата са винаги много в сгъстен ритъм. Даже когато оговаряхме нашето интервю с Светло, го хванах да боядисва. Да боядисва мястото, което е основната сцена на Джобен фестивал. Да. Всичко ли правите сами? Продължавате да го правите? Ами да, най-вече. И то някакси... си има своето очарование. То си, да, то си е вид ритуал, който те свързва по някакъв начин с мястото, което работиш. Той е ателие пластилин, да кажа веднага. Пластилин, да, на цар Симеон номер 48. И го потягате за публиката. Да, да бъде максимално комфортно и така да бъде празнично украсено и изпълнено с хубави емоции. Сигурен съм, че е така и тази година. В информацията, която получих, прочетох, че акцентът е киното. Документалното кино, нали така? Да. Малко повече да ни кажеш за това присъствие в програмата на фестивала на документалното кино. Тази година започваме сътрудничество с Активист 38, които организират платформата за България Кинедок, която ще има 14 прожекции в нашето ателие. И по време на фестивала ще бъде първата прожекция и така ще представим за зрителите на фестивала и вече и за бъдещите на ателието. Ще представим тази платформа. Ще могат да гледат един прекрасен унгарски филм «Влак към зрелостта» за една унгарска железница, детска, която всичките функции в нея се изпълняват от деца и за това как те порастват в това нещо. Много ще ми е интересно и аз да проследя и да видя филма, да съм готов. Българските представители на документалното кино, които подчертават акцента да, към този жанр? Момчил Карамитев, който ще представи, той е, в момента не е в България, но участва в фестивала, с филма «По пътя на предците ни към Окситания», което е филм за духовната връзка между България и Франция. За катарите и богомилите и за местата, които във Франция все още можеш да ги намериш, но не са толкова популярни. Но пък въпреки всичко нашите предци са ги оставили като знаци за нас. И това е един вид документален пътепис, което също е доста интересен жанр, който обикаляш и проверяваш точно какво се случва в тези места. Така, това е основното. Новото нещо във фестивала е детски игрален филм. За първи път имаме детски игрален филм. Той е продукция на БНТ, който се казва «Моля те, Нептуне». Ще бъде доста интересно да видим в късен вечерен час детски филм. Да. Но, за съжаление, необходимо е, за да може кинопрожекциите да бъдат максимално добре представени, да се стъмни. А не, аз мисля, че това е една отживелица. Да. Мисленето ни, че децата си лягат някъде след 8 без 10. След 8 часа, така е, да. Къде в по-късен часове започват компютърните странствания. Така че съвсем си е на мястото като време този филм. Какво друго във времето, което остава до края на фестивала в съботния следобед, в неделния ден? Много хубаво нещо ще могат да преживеят зрителите. Това е възстановка на историческа битка между прабългари и викинги, което и ще се състои в двора на ателието, за да може така да бъде в естествена среда. За първи път също тези участници... Значи на кой адрес ще се сражават викингите? Пак да кажем. Улица Цар Симеон, номер 48. Първият театрален трейлър на представлението «Фауст» на Явор Костов, който ще го представи тази вечер. Ще може да чуете барда с китара Виктор Макаров, който ще представи проза и разкази, но същевременно, както той сам се е обявил, ще вземе своята китара, така че няма да се размина без концерт. За да го има фестивала и то в толкова активно живеене, факт е, че си има публика, има интерес към него. Освен постоянното ядро, има ли нови и нови зрители, които се присъединяват към тази аудитория? Ами, има. Всеки път е различно. Всеки път броя на публиката по някой път е малък, по някой път е препълнена залата, има хора, които висят от прозорците, гледат отвън и така нататък. Никога не мога да разгадая каква е формулата. Явно самото
самата програма и многообразието и привличат хората. И както един от зрителите ми каза на предното издание, ако нещо не ти хареса, то след половин час има нещо друго, което може би ще ти хареса. Така че винаги има промяната, което всъщност е и ценното на фестивала.